явися нам, благословенка Дево, ім'я Господне. О Господи, явися нам, благословенка Дево, ім'я Господне. О Господи, явися нам, благословенка Дево, ім'я Господне. Святий Боже, святий крепкий, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый безсмертный, Он милуй нам, Господи, поверим православному боговерскому народу, на сопротивлением даруй и полем сохраняй крестом Твоим щитом. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, вселенная страстно терпчем, языки побеждают, яко же волебёй, и любовь дерзновением, свидетельство сохранила еси, успени мира, не оставила еси, Богородице, представилась еси животом, Мать сущую животом, и молитвами Твоими, избавляющим от смерти души наших. Добър ден на всички. Днес, както каза отец Марко, е свят ден и природата е благосклонна към нас. Искам да поздравя първо хората, които са причина днес да се съберем по този хубав повод. Господин Чакъров, госпожа Кънева, целият екип, който работи. Да ви кажа, че сградата има още така довършителни работи, но те ще станат бързо. Нашата задача и нашия ангажимент е да общината да помогне, за да оформим пространството, вертикалната планировка около тази къща, в която ще е дом на децата, които сега са сред нас. Искам на тях да им пожелая пък да им бъде приятно, весело и да осмисля тяхните занимания и игри и интереси през цялото време, докато са тук при нас. От общината ще имате пълно съдействие. Поздравявам всички с празника, защото днес е един празник за тези, които обичат децата, които се грижат за тях и които им осигуряват едно спокойно и осмислено детство. Двама светци, четирима. Свети Георги, Свети Теодор, Свети Евстати и Свети Димитър да закрилят този дом. Браво! Много красива и интересна икона. Само външното да го пази. Трябва на вечерята. И тортата за малчуганите. Момчета, помагайте! Емо? Айде, разговемо. Айде, помогнете. Да.
Айде, младежите хващате. Айде, заповядай. Браво. Плодно дръвче да се Сменче за Радко! Айде. Айде! Айде. Али, почвам! Давай. Браво, браво! Браво и на теб. Това нека да остане за спомен и се взеха по една ден. А почменче за Даяна! Заповядайте да разгледате дома. Заедно си в дневната. Добре дошли в нашата къща, Нагоре стайте. Айде, давай. Давай. Води нагоре. Айде, Вики. тук е кабинета на социалния работник, психолога. Тук е архива на центъра. Тук е кабинета на възпитателите. Айде, Марявай. Води нагоре с Вики. Да, чудесно. Направите едно проектче за Ей, това е моя стая. Това ли е твоята стая? Я виж какви хубави килими има тук. И балони. Супер. Я виж и медалите като колко медалисти. Видях и долу имаше. Да. Тук като се сложи изолацията нагоре и на газ ще бъде много... Само до проблеми неща, бе. Кабело газ. Тук се вижда Балкана. Не, супер, изглежда абсолютно. Абсолютно, всякъде е супер. Разговаряме с Офелия Кънева, представител на мениджърски екип на Центъра за настаняване от семейен тип. Преди една година, госпожо Кънева, тази услуга отвори врати в община Карлово. Днес се радваме на нова сграда, в която са настанени децата. Разкажете ни за каква сума се направи ремонта, осигурена от кого, колко деца са вътре настанени. Много се вълнуваме от тази възможност. Никой не вярваше, че децата ще имат истинска къща, като тези в къщи, които ние си имаме, че ще имат собствени стаи, с собствени легла, собствени гардероби. Момичета ще си имат тоалетки, място за бижута, момчетата ще си имат фитнесче. Искахме много да стане. Събрахме приятели, партньори и закупихме този имот с частна инвестиция. Всъщност, нека да обясним, това е благодарение на фирма Sonic Stars, изпълнителя на проект. Точно така, това е благодарение на фирма Sonic Start, която има договор с община Карлово да развива социални услуги на територията на общината. И благодарение на този договор ние разработихме услугата Център за настаняване от семейен тип, разработихме услугата Дневен център за деца с увреждания и услугата Център за обществена подкрепа. Предстои да сме живи и здрави, благодарение на доброто сътрудничество, на подкрепата, която срещаме тук, до година да разкрием и още 2 услуги вече за възрастните хора. Дадахме приоритет на децата. Та имахте възможност да видите нашата къща за тинейджери, която заедно с децата решихме да се казва къща като вкъщи. Тя прилича на истински дом. Това трябва да бъде всъщност дома, в който те да се чувстват като в крепост, да се чувстват щастливо, да канят свои приятели, да си пишат домашни със съучениците. Минали вече драмата от местенето в Калофер, защото наистина децата бяха свикнали там и не искаха да се местят. Сега чувам, че се радват. В големия град им предава по-големи възможности. Те нямаха съмнение за това. Драмата беше подкрепена от влияние на възрастни хора с други по-скоро икономически интереси. Но това е нашата роля, да защитим най-добрия интерес на детето. Зная, че за много хора
хора това не беше изгодно решение да преместим децата. Те даваха хляб на местния бизнес, но по-важно е да дадем добър старт на децата, да живеят пълноценно, да се издържат сами, да имат умения за истински личности. Сега тук колко деца са настанени? В момента сме заедно с 14 деца, скоро отново ще бъдат 15. Нашите възможности са да полагаме грижи за 15 деца. Капацитета на дома е такъв? Точно толкова, да, 15. Всички деца ходят в ново училище, всички деца са включени в извънкласни дейности. Похвалиха ми се, че има шампиони вече. Нашите деца са най-добрите. Нямайте съмнение по този въпрос. На каквото състезание отиват, се връщат с медали. И след това организаторите се сърдят, защото казват, те ни победиха фаворитите. Но наистина децата са ни много добри, талантливи са, умеят добре да се справят с всякакви предизвикателства. За част от тях живота ги е научил, за част от тях се грижим ние. Аз лично много се гордея. Имаме шампиони по спорт, имаме шампиони по танци, по изкуства, по литература. Казахте, давате им старт в живота. Какво значи това? Нека да обясним. След като те навършат пълнолетие, 18 години, излизат от тази къща, къде отиват? Вариантите са няколко. Не е задължително да изчакваме навършването на 18 години, защото докато ние се грижим за тях, колегите ни от Центъра за обществена подкрепа работят с техните родители. И вече имаме 2 такива случая, в които родителите, благодарение на нашата подкрепа, бяха готови с по-добър капацитет да посрещнат обратно грижата за своите деца. И 2 от нашите деца вече са обратно при своите родители и се чувстват добре. Ние продължаваме да поддържаме контакт с тях. Част от децата, които навършват 18 години, все още са при нас, защото те са ученици и ние подкрепяме тяхното развитие. Имаме възможност, използвали сме вратичка нормативна, имаме възможност да се грижим за тях до навършването ни на 20 години. В тези случаи ние много интерактивно работим върху професионалното ориентиране, връзки с работодатели, осигуряване на личен доход, на бъдещо жилище и всякакви битовизми, които за всеки един от нас са задължителни на тая възраст. Така че нашата грижа всъщност не започва и не приключва с точна дата. Тя започва с интереса на детето и завършва с най-добрия интерес на детето. Разкажете ни за до година, казахте услуга за възрастни. Какво ще предоставя тя? Една от услугите, които имаме намерение да развием, е дневен център за възрастни хора с увреждания. Тук на територията на общината има значителен брой от хора с увреждания, които имат нужда от подкрепа. Тази услуга, освен че ще осигурява уютна обстановка, топла храна, рехабилитация и подходяща социална подкрепа, тя ще има възможност да изведе на едно по-активно социално ниво общуването с хората с увреждания тук, в Карлово. Разбира се, като организация, която върви 2 стъпки пред останалите, ние имаме това самочувствие в нашия екип, Sonic Start планира заедно с този дневен център да разкрие и център за социална рехабилитация и интеграция. Това е един нов тип социална услуга, сравнително нов, нетрадиционен, все още не му е отъпкан пътя, който приоритетно работи за близките на хората с увреждания, защото няма какво да се лъжим. Никой не работи за близките на хора с увреждания. Фокусът е винаги върху човека на количката или с патериците. Близките също са стресирани. Безспорно имат нужда от огромна подкрепа, имат нужда от модерация понякога, имат нужда от съдействие пред работодател, пред закона. При цялата грижа и отдаденост за хората с увреждания до тях не стига въобще възможност за пълноценен живот. Ние искаме да съчетаем живота на тези 2 услуги, те да вървят в комплекс, за да предложим наистина цялостен подход към семействата, към близките, към роднините на по-възрастните хора в нужда. До година тогава ще ни поканите на първия рожден, на първа копка всъщност. Много ще се радвам да бъдете заедно с нас през целия ни път. Той никога не е идеален, имаме много завои. Тук е място да благодаря за подкрепата на местната общност, не само в лицето на кмета и неговия екип, в лицето на общността, на хората, които са наши партньори, директорите на училища, читалищните работници, фундациите местните. Те са до нас, те ни се доверяват. Понякога не веднага, правиме неща заедно. Имаме над 60 доброволеца. Това са млади и по-възрастни хора, които са почти всеки ден при нас. Без това няма да може да успеем. И е много важно да се вижда доброто. Напоследък все по-трудно се вижда доброто в нашето ежедневие, а ние имаме щастието в нашата практика да го виждаме по-често и ще се радвам това да се споделя.